Da, vidio. Treba še mi kazao. Mogu li šta sada? Moj majka mu kaže posle da sam žao. На все обще. Ако искаш да ти сложа ученик, има оставата. Поки, поки, поки. Поки, поки, поки. Къде си? Чу, я дай бе. Здравей. Върни обувките. Бот. Бот. Няма жени, защото тя не има слуша. Ето тук има жени. Тук има малко салата. Виж къде еш? Как ще попием после, че пита? А тя може да раз някъде по рукия съм писал. Може на телефона. Ами, има ли микрофон? Има. Е, Женя, разбуди се. Видя ли ванка? Има. Изложена ми съм. Питай ми сега. Да, дай да изложена. Сега за кое? Окей. Какво правиш ти? Аз по не знаете кой аз сте това, че не знам кой. Аз се благодаря, добре. Там по една, две, три минути да не умръзва. Да забравям с ним някой път аз. Като капне една капчето отпред, ми става едно... Над малко, на едната страна... То е ясно, камерите, ма... Това е направено като човешкото око. А, да, да. Същото, като под гледаш също. И оня ден гледах малката отблизо, е така съм си сложил на носа, тя на мене ми дърпа ципа, все едно си му гледаш ти от тук. А тия големите камери, как го направиш така, господи, ще е то неудобно. Аз след така го ставам. Ей, що с моя деса побина? Ей, отка е! Как се кажеш той? Що много говори? Поки, давай там. Здрасте. Що да аз му викам върни, потому що той вика няма. Не е така. Кой? Човека има лак. Човека има лак. Ей, сега да беше майка тук. Човека има лак. Бърбите го избиете, бе, искате ли кърпа? Аз го нося. Човека има лако. Нося си му всичко. И как вика, майко, купиш майка ти тука?